Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Деденджи Про и днес ще да покажа едно с приятел, за да върнем 3 на 0, но нищо. Много ще го пуснем. Така. Ако искате да му станете негов приятел, тъй като той наистина е доста добър, но просто сега малко се излага. Просто аз съм по-голям малък от него и по-голям дивизия, иначе играе много добре. Сте на много приятел, прав България Nightmaster. Дружелюбен човек. Също Lostplay BG-то и Never Back Down. Следните им приятели. They had no friends! What the f... Ето. Ето го, аз ви казвам. После с помпа той е мастер. Не, мастер. Само да се знае, че ще снимам. И как бяхте, това е лесно. Нищо. Няма. Ако раз отново, наистина аз спирам да снимам. Че наистина вече той много ще се научи. Че той е добър играч. Оставете го, сега се намери само маличко. Не, че е добър играч. Това е скаут. Две на ново. С него знаете, че има много клипове. Айше. Сега ще има с него много клипове. Защото той е постоянно от всички. Заедно с Never Back Down на Lostplay. И нямам се да кръста и на Lostplay страницата. Тя е Lostplay BG. Също добра страница, да него му трябва да subscribe. Или ще качваме заедно клипове, за сега той е спрял, но иначе ще започне. И така. Не знам какви неща говоря. Ето първия кил. Браво на него. Какви ретарли сме всички. Ай! Shit. Fuck. Това се казва лъжа. Да се направиш, се качаш горе, не сеш надолу. Няма кой да не се обърка тук. Също прецакам. Чуете като допрешло. Не знаете хора, че следващия клип може да е отново за giveaway. Но направо. Браво на него. Чай, къде има тег 9? Къде? Ето.
От тук ме убиваме. Браво. Просто ми се скриви ръката, като е така. Сега така, като има малко пространство. О, фак. Това нямаше както да го направи, освен ако не цъкнеше в кръка. Трябваше да е бърз. Така продължаваме. Извинете за задържането. Браво, Ники! Перфектно, много добра игра. И поредния играч, който ми мисли, че съм хакер.